Дадах информацията, която бях донесъл с мен. Главното време, което взе днешната среща, беше описа на всичките публични документи, които носих. Изразих моето чувство, и за което съм, което го изразих и с господин Гешев, че според мен нито българското общество, нито българското правителство е доволно от резултатите, които са прокуратурата е достигнала до този момент. И се надявам, че данните, които съм предоставил, ще фокусират прокуратурата да правят своите разследвания и да събират данни по тези случаи, за да сме сигурни, че няма човек в България над закона. Благодаря ви. Защо предоставихте списък с лица само от определени медии? Това направи впечатление. Google така показва.